място, отново ще бъдат наградени от госпожица Ренета Камберова. Реки за тук, заставете момчета с лице към публиката. Място за отбора на Белинград, второ за Блекбърд, за Пловдив и на първо място за служено отбора на Перущица. Новите шампиони на Пазарджик, Къп 3x3. Фантастично представяне. И златните медалисти, отбора на Перущица до 15 години, абсолютно заслужено и категорично. Чуваме тук късмет, не знам какво, ама това е реалността. Ще попълнят витрината на кмета на Перущица Ради Кичев. Да се копат 18 годишните. Госпожа госпожица Камберова връчва. Честито на победителите, една снимка. Къде е? Е. Али малко по-сърно. Честито да заповядат 18 годишните на трето място.